Добре, е, давай е, да почнем от, да почнем от обиталището тогава. Добре. Разказвай, Веси вчера ни разказа на дълго и широко, макар че ще пуснем първо тебе. Веси, след 2-3 дни ще ни разкаже. Да, 2-3 дни Веси ще ни разкаже за обиталището, първо ти ще ни разкажеш, макар че вече ние знаем. Да. Кажи какво става там, защото ние не видяхме нищо. Как, кога разбра изобщо за цялата та работа, че ще си розова резерва, всъщност още не си участник? Това беше много гадно. Разбрах тогава, когато всички зрители разбраха. Буквално на нас ни дадоха екипите, изкараха ни, запознаха ни набързо и ни даваха 5 минутки, просто да се видим кои ще ни е, какво ще ни е племето. Виждаме някакви екипи цвят бордо, които са много странни, и виждаме, че сме 9 човека, което също ми става много странно, но казаха ни, вие сега ще бъдете четвъртото племе изненада на този четвърти сезон. Трябва да излезете супер надъхани, мотивирани да покажете на останалите племена, че не отстъпвате по нищо и че сте най-добрите. Като излезете, викайте, крещете като индианци. Като индианци, горили, маймуни. Ама вие си ги стреснахте, между другите деца идвали тук, казах, че са се стреснали, като са ви видяли. Еми да, защото наистина това племе на резервите, с, може да се каже с някои малки изключения, ама предимно почти всички бяха много така силни играчи. И отиваме на арената, като четвърто племе, изведнъж като ни казват, добре дошли, племето на резервите. И то тогава се видя, даже предимно моята физиономия снимаха, защото такова преглъщах, пресъхна ми устата, гледам надолу, обясняват, че на някои от участниците им е фикс идея и ме дават мене. То наистина си е така, на мене ми беше фикс идея това нещо да участвам в игрите. И тогава разбрахме, че ще бъдем резерви, то се личеше. И какво? И как ти завидеш? Защото това сигурно е било мега гадно. То не само на мен, а на абсолютно всички им беше много гадно. И обаче пък аз като чух, че трима само ще продължат, не знам защо, ама си вярвах и си викам, няма какво стане, аз влизам. Защото не знам, вярвах си на качество. И още не знаеш, че когато трима продължат, другите си мислите, че си отивате, нали? Точно така, да. Всички племена си мислят, че всички си отиват. Ние също си мислехме, че всички си отиват. Но пък на всеки му е хрумнало едно на ум, че може и да измислят нещо този сезон и да не ни пратят да си ходим, както и стана. И да, идва време вече за играта. Обявяват ни правилата. Аз си казвам, няма да имам проблем с почти нищо. Плуването ще ми е малко по-бавно, ще излеза горе-долу в средата. Така си помислих. То така и стана. Пети излязох от 9 тима. И на купаенето забих. Аз съм си виновен изцяло, въпреки че ще кажа едно малко оправдание, което не знам дали се видя много-много по телевизията, но когато Елина излезе девета на плуването, вместо да отиде да си купае някъде съвсем спокойно, тя дойде до мен и почнахме да купаем един на друг в дубките. Аз като купая заривам нейната, тя купая зарива моята и стана един кръговрат. И това ми е малко като оправдание, но все пак не се оправдавам чак толкова много с това, защото съм си нагодник и не можах да си изкопая дупката. А как дошла при теб? Тренира ли купание на пясък? Дали съм тренирал? Да. Не съм. Аз и това тренирах. Аз помня, че само ти си го тренирал от всички хора. Да, и това тренирах да знам как може най-бързо да се направи дупка и как трябва да се мини заради колената от другата страна. В надкаста ви видях по едно време, ти беше казал как. Аз вече не го помня. А той като живее на морето, доста по-лесно е било. Е, не, тук София, въпреки всичко гледаш и знаеш. Ето, виж, и това трябваше да тренираш човек. Можеш да влезеш още първи. Щеше ми се да вляза първи. Ако бях влязал, сигурно щеше да е друг развой на играта. Ама, уви, мал шанс. Нищо да е. Въпреки всичко ти влезе в най-най-бруталното племе, човек. Най-здравото племе. В смисъл, на мен лично ми е любимото племе. Да, там са най... Сега да ни казвам много... Ма не заради силата. Ме е най-любим, защото всички въртат нещо и на много по-висок левел играта. Да, там играта... Значи аз си представям идеалните игри на Волта, си представям всички племена с кътжилтото. Е така. Три племена, които са много силни, няма слаби звена и са много добре стратегически подготвени. Това ще е някаква лудница. Тогава вече стане касапница. Не, All Stars ще е кътжилтото племе, според мен. Даже малко по-нависоко. Да, дава Господ, да. И аз искам да гледам точно. Аз сега, примерно, като гледам какво се случва, наистина и червените са ми интересни, сините най-малко за момента, защото и при тях има стратегии, но по-малко ги показват. При жълтите
някаква пълна лудница, особено на съветите направо. Нивото е high level. Ами не само на съветите, навсякъде под крушата, на басейна, където и да е, дори пържолите като се въртат, са праци. Навсякъде се обсъжа. Видях. Много яко. Да, обаче с жени по принцип е трудно. Тя е обигран стратег и решила ли си кой ще се маха и кой ще такова, каквото и да я говориш, май няма пробив там. Да. Ти как си избра коалицията? В смисъл, избирал ли си всъщност коалицията, когато ти да там, какво се случи? Ами, като отидох там на първия ден, аз познавах, както казах, от преди предаването Михайла и Мирела. С Филип се запознахме, защото бяхме резерви и всъщност се нанесох в стаята да бъда съквартирант на Валери. Докато се нанасям, жени дойде да ми прочепне нещо, аз ще въведа тия дни в играта. Ма така и не дойде да ме въведе. И още на следващия ден се събрахме с момчетата да си говорим и аз тогава повече придобих доверие в Филип и в Лефтеров и оттам си избрах. Но честно казвам, по-добре, че така стана, защото ако бях играл с жените, най-вероятно щях да стигна малко по-напред, ама после щеше да ме е срам да се гледам по телевизията, защото нямаше да съм аз. Нямаше да ми харесва да играя с тях. А не се ли замисли за варианта, който всъщност аз приложих първата седмица с абсолютно никой? Цяла седмица просто наблюдаваш отстрани. Ммм. Да си в средата. Не, няма много смисъл веднага да се втурваш. Особено когато още не знаеш точно. Защото тъй линия, че ти ще си буфер, който може да се окаже бушон, но може да се окаже и точно идеалния, който всички ще искат. Да. И цяла седмица да наблюдаш. Грам не съм се замислил за това нещо, ама то малко са различни двете ситуации, защото ти влизаш с още трима човека на втория ден. Аз влизам на средата на втората седмица, да, последен съм човек. И ако не побързам да се прихвана за някой, мога да си стана, както и си станах мишена. Да, но ти стана мишена, защото се прихвана за Филип. Да. Така или не, че тях да бъдат. Он нямаше кой друг да се номинира, по принцип. Не знам. Не мисля, че... Да, ние ги прехвърляхме нещата, ама не, има шанс. Има шанс. Как? Ако ти си отстрани и те бяха нарочили Михайла, както се случи, защото са станали скандали, които ние не знаем отвътре. Ако ти беше отстрани, един щеш да е Филип, може би Михайла щеш да изпревари твоето място. Така си мисля. Може, може. Може и да не. Но тъй като вече ви дванците много удобни и като конкурентната фракция, е нормално вас да ви пращат. Да, да. И да сърдите, да не се сърдите, те всички други уж са заедно. Сега ще видим колко са заедно.